Добро утро на всички! Добре дошли! Искрено съм щастлив, че отново сме се събрали, за да дадем началото на, според мен вече забравих му бройката, но това е 6-то издание на Градската аматьорска лига по футбол. Преди да направя официалното откриване, да кажа няколко технически неща. За ГАЛ в тази година са се записали 24 отбора. Това означава, че 240 горе-долу са участниците в самото събитие. В ранния час на тази пролет тук има по-малко хора, но се надявам, че с усилия през самото първенство емоцията ще ни събере и така на финала ще бъде много. Искам да кажа чисто технически благодаря на партия Агенция Лъки, която вече ще ни е партньор в отзвучаването на тези събития. Благодаря ти, Круме. Благодаря на 6TV. 6TV ще снимат не само откриването, а и първия матч. Така че Стража Махала и техните опоненти могат да гледат и всички други от ГАЛФ, могат да гледат първия матч в 8 часа в понеделник по телевизия 6TV. Да благодарим на Fortissimo, там е цялата програма на първенството. Можете да видите кога са ви матчовете, традиционно, както си е. Имаме вече и страница в Facebook. Дами и господа, пристъпвам към официалното откриване, затова ще поканя тук при мен на сцената председателя на гражданското сдружение Градска аматьорска лига по футбол, адвокат Ивайло Тошев. Айде Иво, на късмет да е, ще кажа няколко думи сега и за тебе. Също искам да поканя и господин Даниел Дълов от община Шумен. Искам да кажа, че ГАЛФ традиционно е част от програмата на Българския футболен съюз и на общината, така че ти ни помага достатъчно. Заповядай, направете тук една сцена в Кримен. Сега, искам големи благодарности и ръкопляскания от вас, които сте тук, на генералния спонсор тази година на Градската аматьорска лига по футбол, компанията Primex, нашен доверен партньор на пътя. Ръкопляскания! Ще видите големи изненади от Primex, ще видите големи изненади от традиционния ни партньор CBA и техните представители тук. Както и Viva Plus, ми подсказва Ивайло Тошев, имаме между другото много спонсори. Какво ни очаква? 10 часа започваме. 50 мача. Всяка събота и неделя. От 10 и 11 часа. Емоцията на аматьорския футбол. 50 двубоя. Мъжка игра. Турнир. С 6 групи по 4 отбора. След груповата фаза преминаваме в осмина финали, после четвърт финали, после полуфинали по познатата схема. Новостите. Пролетното издание на ГАЛФ, което откриваме днес, осигурява квоти 8 за участие в първенството, което ще се играе по системата всеки срещу всеки през есента. Така че желая ви успех да влезете в първенството. Второ. ГАЛФ, като утвърдена марка в аматьорския футбол, се превръща в входна врата за турнира Ариана. Само тук, на тези игрища, можете да спечелите квота да участвате в националното първенство на Ариана, което ще се проведе в Варна. Трето, ГАЛФ, като утвърдена марка на аматьорския футбол в Шумен, ще осигури и квоти за участие в аматьорската лига на България. Ще участвате на национално първенство. Това, което всъщност ви го обещахме още от миналата година. Смятам да дам думата на Ивайло Тошев, да ви пожелая успех. След малко започват загравките, но сега господин Ивайло Тошев, който положи много усилия да направи организацията и на този ГАЛФ. Добре. Благодаря. Добър ден, добро утро или както го възприемам на всички. Мене винаги ми е било наистина интересно. Така, кое е нещото или кои са нещата, които създават най-големи затруднения на организаторите на едни големи традиционни турнири, спортни мероприятия. Без значение дали са футболни, волейболни, тенис, включително и футбол на малки вратички. И вече като едни организатори на такъв турнир, аз разбирам, че едно от нещата, които са най-трудни за организаторите, е какво нещо ново да добавят към
откриването, към речите на откриване, на закриване на такъв турнир. Така или иначе, обаче в такива речи винаги се съдържат благодарностите. Аз искам да продължа с тези благодарности, които колегата Иван Кобралов направи. Да добавя, че първо нещо трябва да има една благодарност към всички вас, че отново сме заедно, че отново е на лице една голяма бройка отбори, които са записали за участие в турнира. Благодарност е на нашите партньори от Футболния съюз и от регионалната футболна съдийска колегия. Затова в лицето на господин Христов и на господин Вичков също искам да благодаря. За партньорите казахме и за нашите спонсори, да не забравим за доктор Янакиев, който отново е сред нас, да не забравим за домакините от Спортен клуб Атлетик. Кого забравяме? Забравяме организаторите. Аз се радвам, че с моите колеги вече така, макар и все още не сме се скарали, разбираме се и организираме все по-добре този турнир. Така че в заключение, успех на всички участници и нека по-добрия да победи. Благодаря ви. Доктора ми напомня да кажа, че най-трагичното беше изданието на ГАЛ, второто издание. Спомням се, дъжд, сняг, цял месец ни валя. Сега времето е страхотно, добро начало за този ГАЛ. Да кажа за публиката, всяка събота неделя ви казах, тук ще има емоции, само по Велик ден ще прекъснем. Накрая на април ще са финалите и тогава ще бъдат, тук ще има още допълнително много изненади. Дами и господа, вече сте готови, загрявате. Искам да кажа, че на всяко игрище в днес ще започват двобоите, но все пак като начален двобой за медиите да се отбележат, като начален двобой, който ще открие първенството, са оборите на Стража Махала срещу Чуковете. Аз желая успех на всички, въпреки че знаят всички моите пристрастия. Здравейте си! Ha, ha, ha.
Коля.